Отбора на Виктория Воли спечели шампионската титла на държавното първенство за момчета до 15 години, което се проведе в Пловдив. На финала оранжевите натиграха категорично столичния Левски си конкурс с 3 на 0 гейма. За клуба това бе втора шампионска титла за сезона след титлата при юношите младша възраст от общо 3 финала през годината. Единственото второ място до момента за Виктория при юношите старша възраст. Матчът се игра в препълнената зала на СОУ Пейо Яворов. Наставника на пловдичани Петър Костадинов за пореден матч не можеше да разчита на основния си диагонал Станислав Георгиев, който се контузи във втория матч от груповата фаза. Домакините играха през целия матч стабилно и заслужено отиграха Левски. В първия гейм момчетата от Виктория започнаха много надъхано и бързо поведоха в резултата, като запазиха разликата до края и спечелиха лесно. Втория гейм също започна добре за пловдичани, които набързо натрупаха разлика от 3-4 точки, която остана непроменена до края. Сериозна интрига имаше единствено в третия гейм, в който още в самото начало Левски поведе в резултата с 3-4 точки. Оранжевите изравниха при 20 на 20 и започнаха да играят точка за точка, за да се стигне до 24 на 24. Последваха два силни сервиса на Трифон Лапков и геймът приключи при 26 на 24. За най-добър нападател на турнира бе обявен Цветан Цветков от Виктория Волей. Индивидуалните награди бяха връчени от легендите на пловдивския волейбол Петю Драгиев и Яни Озунова. Наградата за най-добър разпределител отиде в Павел Иванов Левски си конко, за най-добро либеро Дафин Коцаков Пирин, а за най-полезен играч бе определен Трифон Игнатов от Хебър. В матча за бронзовите медали Пирин Балкан Строй надигра Хебър с категоричното 3 на 0.